Ако искате да гледате готини сторита от моето ежедневие, не забравяйте да последвате в Instagram и разбира се, него е най-горният линк в описанието. Здравейте, приятели! Аз съм Любо. Вие сте с Клашерал и вижте какви яки честове съм ви подготвил. Не е най-важното това. Имаме да правим Crown Championship Finals Challenge. Якия челлендж за 20 победи, който струва само 10 джема, така че дори да не успея сега на епизода да направя 20 победи, което е малко вероятно. Ще си го играя още поне няколко пъти, виждате имам доста джемове, но нека да започваме епизода, приятели, пръснете палец нагоре и да играем Crown Championship Finals Challenge. И сега, ако следите моят канал, горе в дясно ви излиза линка за Touchdown Challenge, на който страшно се изложих, но нека да видим правилата на новото ни предизвикателство. Нека да отпразнуваме Crown Championship, световните финали. Целта е, нали, тук пише, може да го гледаме и на живо ден, но ние ще го играем сега. Целта е да направим епичните 20 победи, но 3 загуби и разбира се сме от това са си нормалните правила. Този път имаме Tournament Rules, а не Friendly Battle, но той е същата работа, просто овертайма е 3 минути, а мисля, че преди беше 1. Да видим какво ще стане, Join Free и вече сме в турнамента. Миналия челъндж не можах да направя епизод като хората, понеже беше 2 срещу 2, трябваше да се разбирам с моя приятел Никола, но нека да видим наградите. На 2 победи имаме 2000 голд, това ни е целта, не искам 20, няма да мога сигурно. После 30 rare карти на 4, 5 епика. Тук имаме Giant Chest, 115 000 голд е, Magical Chest, 20 000, 20 епи карти, Legendary Chest и накрая 250 голд. Много награди, нека да видим до къде ще стигнем. Започнах по възможно най-лошия начин с загуба, просто той срещу който играх, ето ми я, сега ще ви покажа дека му, идеята е... 25 джема си спечелихме, супер! Добре, исках да ви покажа къде се виждаха реплеите, ето го. Е, той е Гоблин Хът, ми изяде главата, защото трябваше постоянно да го спирам, въобще пообърках се, но нека да видим какво ще стане във втората битка. Не знам какво става. 3 краун този път, беше пак по-висок, 9-то ниво. Отново ще ви показвам дека, понеже този път нямам какво да кажа. Тук много силни елитки имаше, скелет, т.е. Джан Скелетона. Не знам просто, ще трябва нещо да направя. Исках 2 победи, ама айде да не стане поне 0-3, че тия 2 карти някакси не ме привличат много. Да видим какво става в третата битка. Този път имахме прогрес, взех една коронка, но разбира се, ме биха и не мога да повярвам, че пак така се изложих 0-3. Имаме някакъв чест с 20 голд и 2 карти, ще го отворим след малко. Но нека да отворим и другите честове, просто явно съм много слаб по тези челънджи. Това ми беше втория, вече трябваше поне да взема 1-2, но не се получи. Нищо, здраве да я продължаваме с епизода. Наистина, хора, не дейте да се нервирате за глупости, това е просто някаква игра. И сега, нека да започваме чест опенинга с ето този фри чест, който специално си пазя от вчера. Спечелихме и 2 джема, 1 еликсир колектор и 8 фаер спирита. Ами, окей, 66 голд също, не е лошо за фри чест. Сега, вижте, в шопа имам безплатен силвър, така че и него ще отворим. 45 голд, 3 роял джайанта, 6 тесли. Добре, и сега продължаваме с тези големи честове. Понеже знам, че нали реда поверява да се почва от по-слабите към по-силните, отваряме честа от турнира, защото в него няма да има абсолютно нищо. Един гоблин и накрая един миньон, еми 2 карти, това е. И 20 голд, 10 джема и бих могъл нисна да го игра. Тък му стана 2 дни, защото е всъщност 11 часа, докато снимам. Не знам точно кога вие ще го гледате, но сега да отваряме ето тези честове. И кои съндъци да подхващаме? Айде голден честовете. 184 голд, вече имаме 10 000, ще видите за какво ще ги използвам. 7 фаер спирита, 9 тесли, 10 стрели и 3 хога. Супер, това е целта. Трябва ни хогове, защото ги събирам за следващото ниво. И сега да отворим другия голден чест. 160 голд. 2 кенана,
7 Minion Hordal, 17 Skeleton Barела и 3 Валкери. Окей, аз съм доволен. Мисля, че наред е Crown Chest, който ми е един от любимите, понеже винаги от него ми се падат новите карти от терените, така че да видим. 408 голд, 3 джема. Мега Миньон, добре, аз тък му бях донейт, но имах 0, така че отново Валкери, 3 Уизарда. И накрая, майко, 52 елит Барбериана. Нали ви казвам, много го харесвам, просто такива неща ми западат, че ще има да си донейтвам елит Барбериани, кой колкото иска. Ето тук, дай ще пусна на Коко, един Мега Миньон, защото не го използвам, просто няма смисъл да го събирам. И сега, последният златен съндък. Искам да ви кажа, че доста дълго съм ги събирал така да ги нареда всичките тези хубави честове, така че заслужават един палец нагоре. 193 голд. О, 8 скелечета, отдавна ми се бяха падали. 9 бомбера, 10 кенана и накрая пак Валкери. Добре да е, тая Валкери, какво да я правя, като само се пада? Ето това е новият ми клан, след малко ще говоря малко повече за него, но както виждате, постоянно се събира тук за краун честа, за клан чест всъщност, и доста е готин. Ето, дойде момента, който може би някои от вас са чакали. Giant Chest Opening. 610 голд. 6 Мега Миньона. От тук се падат много бройки карти, което е супер. 50 елит Барбериана. 112 Тесли. И накрая 35 Гоблин Хъта. Щеш да е хубаво, ако се пада нещо, което използвах като Хок Райдър или подобни, но все пак ето ги, къде са елит барберите, гледайте, 150 вече наистина, ако някой от клана гледа, искайте елит барбери, ни се скъсам да ви давам. Добре, и сега е време за един много готин момент в епизода. Не знам дали помните от един доста стар епизод, горе в дясно ви излиза, където отворих Super Magical Chest-а, се падна, Skeleton Army, мисля, че не успя да се доизкажа, понеже ми звъннаха по телефона и тук ще апдейтнах Skeleton Army на четвърто ниво от Super Magical Chest-а, ми се падна много от него, така че както аз харесвам да му казвам, скармито вече е по-силно, дигна се левела на скелечета малко и сега ще приключваме епизода, но преди това, елате в новия клан, в който аз се присъединих, понеже е много готини, ако имате 1600 купи иска, заповядайте. Преместих се тук, защото в миналия бях единствения, който събира клан чест, пък тук, както вече виждате, за час и половина-два са събирали 5 души, включително и аз от челенджа, така че заповядайте в клана и сега е време да завършим и този Clash Royale клип. Надявам се да съм ви забавлявал с това как се изложих на Crown Championship Challenge. Ако искате да напишете в коментарите, че съм слаб, няма да се обидя. Знам си го. Ето го моя дек, може да си го копирате. Сложих мускетарките съвсем скоро, защото ми харесват. И последете на социалните мрежи, хора. В описанието са линковете, цъкате ги и сте готови. Абонирайте се. И това е всичко за днес. Хубав ден и ще се видим съвсем скоро.